Предаването съдържа продуктово позициониране. Поставаме, братче, бе. Хора, дайте да се организираме, да почваме. Вече стана никое време. Какъв е тоя цирк тука сега? Какво правиш там? Е, с това нещо, бе, човек. Изпрах се, бе. Ти нормален ли си? Е, изпрах се. Какво, няма седим тубра с тия дрехи три седмички? Ма какво значи си си изправ? Ти... Е, отзад, това е телевизия, това не ти е... Биг Брадър, бе, човек! Е, отзад... Стеги се малко, махи тия прецали от тук. Е, къде е? Отзад гримирът да се изпрах, има парал някакво. Не, е, това вече нищо не прилича. Казвам ви, сваля микрофоните и повече няма да се поява тук. Е, ти пък. Е, истина ли съм ти приготвил? Гледай, какво става? Момичета, айде по места, заповядайте. Не, бе, нека си студиш какви неща тук пред нас стоят на бюрото. Няма лошо. Ето вас. Ти, гледай какво си ми направил бюрото. Ама това като прах с Лигена дернах малко. Какъв Лигена? Е, с Лигена дрехите са, извинявай. Не, ще го оправя, сега ще го лепна. Да. Къде е това? Дайте една лепенка, бе! Това лепенка, бе, човек. Лепен. Сега как ще бъде на това бюро? Аз ще го скрия, е така, виж. Значи, ето, виж, сега, значи, първа част, 20 минути, скетч, бенд, балет, ето. Всичко сме на... Ето. И накрая имаш посрещане на госта, 7 минути разговор. Чакай, бе, чакай. Айде да те няма. Айде. Няма пък да си хода. Айде. Няма пък, аз искам айде, да... Айде, тук става цирк буш. Искам да видя докъде ще издържи твоята нервна система, ето. Докъде? Колко още ще такова? Санитар! Добре де, добре де. Чакай. Санитар! Спокойно бе, махам се тихо. Добре, добре. А вие пък момичета, днес искам стегнато. Значи, миналия път видях стегнато. Искам повикайте полиция! Ей, сега тръгвам, искам стегнато. Полиция, вас. Домоправител да дойде на телевизията. Много шефове станахте. Няма да изоставаш. Аз телевизията има ли домоправител? А, ти си само по балета. Да дойде веднага домоправител на етажната собственост. Махам се, махам. Няма да изоставате. Внимателно гледам. Айде, айде, че времето лети бързо. Ти го докара този. Не, тя се пусна в танца. Не, забрави. Всеки път влизам, никой не знае откъде влизам. Тук е много светло, да не би си нещо да ни е взел цвето музиката. Ако не споменеш, вече мисля, че продуктово позициониране и получаваш заплащане от него. Честно, всеки път. Да, измисли нещо по-различно. Повторението е майка на знанието. Вече ни е много... Натегнато ли? И на вас, нали? Еми не, ние вече го запомнихме това. Трио Елеганс! Балет Тел Денс, здравейте, момичета. Черните пантери. Чорная пантера! Не, това е много болезнено. Защо? Не, защото много стоп звучи и не. А обаче беше много интересно на фона на тази музика да танцуват и да са черни, като пантери. Опитва се да ни кажеш, Чорная че пантера. Трябва да направим тази песен, не? Няма шанс. Защо? Не обичате няма руски? Няма толкова пари просто. Какво има сега пак? А? Един чорап си забрюк. Е, не, така не мога почне това предаване по никакъв начин. Но ти позволи той. И някакви якета, столове, тук всеки пране. Започвам с анонса, защото времето лети бързо, а хаоса може да бъде преодолян, като бързо свърши това предаване.
О, ти драми. Ти си една драма. На нас пък не е забавно. Драматично ми е, Мавриков. Се виждаме. Добре, благодаря ви. По-късно ще се видим с вас. Заповядайте, момичета. Черни панте. А много сте... Ама си красиви. Мисля, че е време да обява... Значи имам анонс. Човек, не мога да влизаш, излизаш, влизаш, излизаш. Само да и аз към така ни път. Гляди се. Ти си... Не, това е доста преекспонирано, но би могло. Мога да стане. Добре. Добър вечер, скъпи приятели. Понеже времето лети бързо и както казваше едно време в предаването Минута е много. Онази демо-версия на емотикон с сип на устата. Няма време. Обявявам рубриката Отмъщението на Бенда.